Защо Берое не успя да си тръгне с 30 точки днес тук? Защото за пореден път допуснахме гол в стандартно положение. Тъглов удар. Почти цяла седмица тренирахме този елемент, но за голямо съжаление отново допуснахме гол. Явно така пропуските, които имаме, навиците, стереотипите, които имаме, трудно се причупват. Ако мисля, че бяхме задържали малко още повече като резултат, който беше в наша полза, смятам, че нещата щяха да бъдат вече много по-добре за нас, но пак казах, много бързо допуснахме гол от Тъглов удар. Това е основната причина, за да не успеем да спечелим днешния матч. И двата отбора направиха много пропуски и това един на един реален ли е като резултат? Според мен е, да, реален е, защото и двата отбора действително имаха така поделено мощи в определени моменти на матча. Имаше положение и шансове както пред едната, така и пред другата и затова смятам, че съвсем закономерен резултат. Съдийството днес, как би си видя, няма как при едно такова дерби съдията да не остане незабелязан. Справи ли се този мач? Вижте, когато няма тенденция, няма как да имаш претенция към един съдия. Може да е имало някакви пропуски в едната, в другата посока, но то се вижда, че няма тенденция, така че за мен беше съдийство коректно. Много футболни специалисти се изказват много ласкаво за вашия отбор. Слагат ви сред фаворитите не само за първите места, но и директно за титлата. Това вас ласкае ли ви и може ли наистина да ви вдигне в облаците? Мен това ме ласкае не само мене, предполагам и футболисти, но в никакъв случай не може да ме вдигне в облаците, защото аз съм човек стъпил здраво на земята, знам проблемите на нашия отбор какви са, знам дълбочината на състава. Видяхте днеска ЦСКА какви смени правя, никакви смени правим. Това говори за много като вариативност на състава. И за това, че знам се нашите проблеми, в никакъв случай не витая нагоре в облаците. Напротив, смятам, че имаме доста проблеми още, които трябва да изчистваме, за да се, така, да се борим като отборите на ЦСКА, Лудогорец, Локомотив Пловдив за челните места. Два от най-силните отбори в настоящия шампионат играха днес, поне според мен. Това ли е най-логичният резултат от това, което се показа на терена? На фона на показаното смятам, че резултатът е закономерен и заслужен. Ще успеете ли да наваксате на темпото? Казахте, нямате дълбочина в състава. Идват и турнира за купата на България. Със сигурност ще се натрупа и умора в някакъв момент. Да, действително се натрупва умора, но ние сме длъжни да изземем с често този момент. Вижте, контузии винаги се получават и наказания, това е част от играта. Не трябва да го читаме като търсим оправдание с това нещо. Трябва да излезем, пак казах, с чест от тези тежки мачове. Ако излезем, ви казах, нали, с победи в предстоящите мачове, смятам, че нашия отбор вече след нова година ще бъде много по-силен, защото тогава и контузиите, и, нали, допълнителна селекция, която може да направим, нашия отбор ще изглежда по много по-различен начин. А и ще имам повече време да работя с тези хора. Реално аз съм работил от няколко месеца само с тях. Не съм имал възможност просто да работим заедно, за да може да се знаят изискването от едната, от другата страна и да се стигне до някаква стиковка между отделните футболисти. Виждате ли Берое като претендент за местата в Европа, за титлата дори? Не, за титлата аз смятам, че нямаме нужния потенциал. Отборите на Лудогорец, на ЦСКА, според мен, превъзхождат останалите. Нашата цел е по-скоро да се борим за участие в Лига Европа. Спасибо.